Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 9 на нашата поредица на Футбол Менеджер 23. Така, днес е много интересен епизод. Защо? Защото най-вероятно сте видели заглавието, имаме нов отбор. Няма да ви спълвам какво се случва, виждате, че е 15 декември. Първо ще проверим как сме играли досега този сезон, но ще започнем първо с трансферите и кои стърнаха и кои не стърнаха. Пак имаше много хора, ще ви покажа в каква ситуация оставям отбора, защото ще го оставя. Мисля, че е време да направим следващата крачка. Първо, от изходящите. Започваме с юношки, които нямаше да играят най-вероятно и при мене. И ако бе го изключваме, Павол не искаше да си ходи. Той също си тръгна, не искаше да играе, нещо, някакъв проблем с адаптирането в държавата и тем подобни. Не му беше лесно. Игра добре миналия сезон, но по-добре беше да се разделим с него. Отиде си отново в Аржентина, където играе в River Plate. Хубави пари взехме за него. След това, виждате, че продадах някой от юношите. Тези, които виждате тук, това са юноши. Може би Евгений Коцев можеше да пробие, но с тези атрибути нямаше да играе при мене нито като бек, нито като централен защитник, защото 100 хединг централен защитник няма да стане, а с тези кросинг, дриблинг няма също да стане. Но все пак той може да си направи на хубава кариера да си играе там. Кирил Андреев отиде в Петролул Плещи. Реално нямаше да играе при мен. Реших, че е по-добре да го продам. Ахмед Аркович, виждате тук Хосе Нуниес, ще стигнем до него. Искам само да минем първо тези юношките, които бяха, виждате, Красимир Драгомиров също искаше да напусне, Уест Хем дойдоха, нямаше какво да направя, отиде там, но Нато тръгна си също. Така по-големите трансфери ще ги видите сега, но първо да минем тези Ставсет, Андонов, Пламен Андреев напусна, това са юноши, които привляках и пуснах под наем. Сам Басисоко напусна, Буруков напусна, Йенц, Чакъров, нямаше как да откаже тази оферта, защото той искаше да играе в първа дивизия на Испания и виждате, че той си играе съвсем редовно в Реал Бетис. Следващата стъпка за него беше да играе в Европа, 20 годишен, много потенциал има. Теодор Пенев е юноша, сам Дребър е нов трансфер, но Йенс искаше да напусне, Буруков искаше да напусне, но Нато също искаше да напусне. Реално като отбор такъв не можем да откажем, защото лигата има повече репутация и играчите почват да се кискат, в смисъл да се дразнят. Хосе Нунес нямаше какво да направя. Байер Леверкузен идват с нереална оферта за тия пари, двойно за това, което го взехме. Реално буквално нямаше какво да направя, но сега идваме към игращите, които привляках. Първо виждате Калвин Рамзи, ако сте фенове на Ливърпул, мога да го знаете. 3 милиона и 700 хиляди. Съвсем нормален бек. Евгений Ангелов, един за бъдещето. Може би вторият ми така по-хубав трансфер този сезон. Мартин Минчев привлякахме официално, Еммануел Току привлякахме, който Току, той е бонус. Той беше просто за широчина състава, Кайци отпреди това си беше договорен, Тонислав Йорданов също, Димо Кръстев също. След като продадах Варела, реших, че ми трябва нов вратар и затова привляках Иван Дилгеров, който перфектен, просто перфектен. Иван Тилев от Арда за широчина става много пари за, знам, за широчина, но пък той е много добър и реално си изтрува парите. Един юноша от Чарлтън за втори вратар привляках. Тук идват вече интересните трансфери, след като продадахме Нонато Чакъров, беше време да привлечем някакви добри играчи, затова виждате първо Кристиано Теро. Отново много добър трансфер за нас. Мисля, че ще се окаже бонус за напред. За отгоре си го привляках. Джейсън Брагедо, който иска да си ходи вече, не иска да играе тук, затова го трансферлистнахме. Валентин Гомес от Лион, перфектен защитник за тези пари, за който го взех, просто 2 милиона поина, той в момента струва повече, но е перфектен за група. Филип Вачек е юноша, който е чех, отиде си под наем в същия отбор отново, за да си доиграе сезона. Тук мисля, че трябваше да имам още един, още двама халфа, които са много добри. Единият е Клаудио Карара. Отново 20 годишен, много добър. Много добър, просто перфектен. Ерик Жуниор Дина Ембембе, Ебимбе от юношина на ПСЖ. Перфектен трансфер отново за тези пари, за които го взехме. Идват тук сега двама юноши отново. Единият е румънец, който е нереално добър защитник за 20 годишен. И го взехме за супер малко пари, 3 милиона и половина. За тия, повярвайте ми, 20 годишни играчи, то пич, не знам, Джиджа Попеско, кой е Джика Попеско, никаква идея кой е. Трябваше да го видя това преди епизода, но няма значение. Хуан Осорио, пак отново нереален, тук Медзала,
бомбастик, просто перфектен, просто няма да имаме шанс да играем с него толкова много. Сега, къде се намираме относно това? Виждате, че се намираме на първа позиция. Все още нямаме загуба в лигата, това е нормално. Този сезон играем много по-добре. И по-спокойно се чувствам за това къде ги оставям Лудогорец този сезон. Отколкото, примерно, би ми било тъпо, ако сме втори, нямаше да си тръгна. Честно ви казвам, нямаше да си тръгна, но ги оставям на една перфектна позиция на 8 точки пред Левски. За купата отпаднахме от Левски, това ще ги видим сега тук. Ето как започваме сезона за Суперкупата. Взехме с Черноморе 2 на 1. Табакаро просто нереален този сезон. Победихме Арда след това. Победихме Спорти Своге за Шампионската лига. Третия префалитерен кръг. Победихме Сараево с 3 на 0. И следва 6 на 1 ги бихме. Между това имаше един матч с Септември за лигата. Няма да ги коментирам до боите, защото виждате, че нямаме загуба. По-интересно само ще кажа. Копер ги бихме 2 на 2. Като домакини ги победихме и като гости загубихме с 0 на 1, очаквано, защото те реално ни надиграха абсолютно заслужено. За лигата победихме и ЦСКА. Спартак Варна идва след това, Челси загуба като гости на Станфорд Бридж, напълно нормално. Монтана победа, Локомотив Горна Оряховица победа, ЦСКА 1948, Хикс, като играх доста зле тук, даже беше много голям късмет да изкарам Хикса, но победа на Анерлех след това следва, победа на Тиантар Габрово и победа над Локо, Пловдив. Тук идва един двубой, който аз мисля, че трябваше да победя, защото тези са играчи, тези са отборите, с които ние трябваше да се борим реално с Лудогорец. След което имаше тук един спад във формата лек, Локомотив София 0 на 0 и загуба от Левски за, мисля, че 8-на финал или 8-на финал, мисля, че трябва да е това second round. Но да, след това виждате победа над Левски, това беше по-важното за мен, загуба от Барселона, напълно очаквано. Хикс Черноморе, след това дойде една почивка за националите, където има много време да се правят контроли и направи две контроли. Загуба от Рома, 1 на 0, нормално. Победа над Пирин, победа над Арда, победа над Лобан Братислава, завършихме с победа, почти с победа. Нашето участие остават два двубоя на Лудогорец, но за жалост аз няма да съм с тях, когато това се случи, защото получихме оферта от един отбор, който аз не мога да откажа. Просто не мога да откажа това. Става на въпрос за Рома. Рома, които се намират на 11-та позиция в серия А. Сега, вижте как са играли. Не, къде отиваме? Така, вижте как са завършвали те от началото на играта. Първия сезон. Лига Европа. Втория сезон. 10-то място. Трети сезон. Шампионска лига. Четвърти сезон. Лига Европа. Миналия сезон. На второ място. На второ място са завършили миналата година. И сега се намират на 11-та позиция. Получих оферта от Фиорентина, Удинезе, Шалке, Майнц. Отказах ги всичките. Защото иска да остана в Лудогорец. Мислех, че това е по-добрата стъпка. Но, реално, това няма как да го откажа. Защото това е Рома, хора. В момента получавам... нека да бъдем и по-реалистично да го направим. Получавам 1100 евро на седмица. А тук ще взимам 16 000 евро. Значи, ако сега ми каже някой такова нещо, направо отивам пеша до Рим. И това е Рома, хора. Рома. Няма как да откажа на такъв отбор. Затова приемаме офертата, подписваме с Рома. Може да си вземем някой играч с нас от Лудогорец, но мисля, че просто не мога да откажа на това. Сега ще се запознаем и с състава на Рома. Да видим какво разполага отбора. Ето ни, намираме се тука. Нека да започнем с вратарите, защото мисля, че това ще е интересно да видим с какъв състав разполагаме. Виждам тука някакви имена, виждам някакви хора, виждам някакви атрибути, които направо ме развълнуват супер много. Но да, Миле Свилър. Мисля, че забравя да ви покажа, че за Лудогорец купих може би най-добрият трансфер, който можеше да купя, е Робин Госенс. Затова се извинявам. Той също беше дошъл за 3 милиона и половина като ляв бек. Но да, ето състава, с който разполагаме, Миле Свилър. Мисля, че е доста слаб вратар, затова това е позиция, над която трябва да поработим. Имаме и Габриел Мескита, също слаба позиция. Роджер Ибанес, много добър защитник, 29 годишен, сега удря прайма си. Няма никакви негативни работи, може би перфектният ball-playing defender с този пасинг, с тази техника, бърз, здрав. Мисля, че ще бъде нашия титуляр и може би бъдещ капитан. Зависи от това, лидершипа е много лошо. Не, няма шанс да бъде капитан.
Имаме тук Васкес, който е Йохан Филипе Васкес. Никаква идея какъв е тоя пич. За първ път го чувам, но също много добър ballplaying defender. Имаме и Рик Карсдорп. Той още е тук. Има вече 268 мача за Рома. Все още е много бърз. Това е една перфектна опция на десния бек. Виктор Нелсън, който мисля, че... Вау! Минаме през доста отбори. Галатасарай, Херта, Байерн, Барселона. И под найем при нас. Много добре бих казал. Централен защитник, бърз, здрав. Не много бърз, но здрав и техничен. Може да играе ballplaying defender. Перфектно, перфектно просто. Брайан Кристанте, който е по-скоро халф, но има невероятни атрибути. 32 годишен. Леко зле физически, но може да си поработи. Габриеле Джанлука Манчини. Също много добър централен защитник. Отново може да играе с топка в краката. Тук намирисвам нещо от сорта на 3 мачовека отзаде, но не знам, не съм сигурен. Тимати Кастани. Може да играе от ляво, от дясно. Нереална опция. Просто Ашли Мейнтланд Найлс. Топич може да играе навсякъде без нападател и вратар. Евала. Такива играчи обожавам. 30 годишен. Бомба. Бомба просто. Желевски, Залевски, също много добър играч, искан от Майцото, като оттам. Няма да го дам. Но определено виждам нещо от сорта на трима човека в отбрана с халфбекове. О, имаме още един. Филип Костич, който вече му е спаднала малко физическата възможност и той може би по-скоро ще напусне. Имаме и Фантазия. Не знам колко е Фантазия с този 6 Vision и 9 Flare. Не е много Фантазия. Лоренцо Пелегрини, който мисля, че е капитан. Би трябвало да бъде капитан. 31 годишен. Невероятни атрибути. Отново още няколко сезона може да изкараме от него. Това не го бях видял. Имаме Ренато Санчес. Перфектният box-to-box half. Просто виждам вече в мене вътре, в когато ми изплуват някакви схеми и тем подобни работи. Джофри Кондогбия, опция за ротация. Наби Кейта. Добре. Имаме опции. Мате Ивкович. Не го знаем този симпатяга кой е, но има някакъв потенциал. Може би 1-2 сезона още под найем. И по-добре ще бъде за него. Стефано Симонети. Този мисля, че е някаква юноша. Но в момента още не е готов за първи отбор. Руслан Малиновски. Леко вече е време да го шитнем и него. Този кой е? Бруно Ернандес. Този ми харесва. Медзала, доста техничен. Флеер има много, което е много добре за Медзала. Tries killer balls often. Това е много добре, защото той си е юноша. И си е роден в Сан Карлос, Уругвай. Добре, значи не е роден. Мисля, че е роден в Рим. Но искан от Кьон. Няма стане. Ален Сегнт Максимин. 30 годишен. Още има нереално много пейс. Това е много добре. Пагано. Рикардо Пагано. Не го знам какъв е този симпатяга, но може да му се получи да поиграе някакъв друг матч. Лоренцо Перотти. О, вау. О, вау. Виждам моя нападател. Перони, извинявам се, не Перотти. 1.95. И е толкова бърз. И има толкова agility. Вау. Този е някакъв wonderkid. Това е добре. Много добре за нас. И разбира се, Тами Ебрахам, 30 годишен, на върха на разцвета на силите си. Просто усещам 90 гола има. Миналия сезон ме е бил много добър, но този сезон е много зле. Мисля, че трябва да изкараме повече от него и това ще бъде много голям бонус за нас. Тук виждаме едно име, което мега много ми харесва, но за жалост не е толкова добър, колкото бих искал с това име. Просто ще бъде много красиво. Нека да видим с какво разполагат като финанси. Това е лошо, това не го знаех. Това въобще не го знаех. Много лошо относно това. Но мисля, че има играчи, които може да продадем, за да оправим това. Те имат ли втори отбор? Имат under 20 годишни, които... Може би ще е време да се отървем от някои от тези, които са в първия став и просто взимат много пари и заплати. Защото нашите, които играят в Примаверата, са много добри. О, вау! Имат доста добри юноши. О, вау! Може да се възползваме от това. Но
Вау. Добре, виждам някаква схема в глад си и сега искам само да видя кога е следващият двубой. На 19 декември. Бе, ще направим дебюта на Олимпико с Палермо и се връщам, когато матчът дойде, да видим какво сме измислили до тогава. Добре, хора, ето го и първият двубой. Намираме се на 11-та позиция. За нас е много важно да се изкачим напред таблицата и да отидем в някакъв европейски турнир, защото парите, които имаме в момента, са много малко. На загуба сме. Трябват ни пари, така че всеки един турнир, който можем да влезнем в него европейски, ще бъде бонус и най-вече тази година в Шампионска лига. Ако може да излезнем от групите, ще бъде много красиво, защото това също ще ни донесе някакви приходи за трансфери, за апгрейди. С тази схема ще играя този двубой. Мисля да я използвам до края на сезона, докато съм сигурен какво точно искам да правя. Нямаме много крила, имаме много халфове. Мисля да пробваме така. Ако не се получи, ще сменим, но нещо, което работи, трябва да го ползваме. И между другото, Рома е създадена през 1927 година. Ние се намираме в 2027 година, което значи, че тази година отборът става на 100 години. Ще се опитам по някакъв начин да го отпразнувам. Ще се изоря много жестоко за купата. Ще гледам да спечелим. Ако мога да спечелим, ще бъде много готино. Но за сега просто да се насочим към първият двубой с Палермо, който да се опитаме да спечелим, защото ни трябват точки, за да се изкачим напред в таблицата. С такива грешки от страна на Манчини няма как това да се случи. Бегич, добре. Добре. Мисля, че Петко Христов трябва да е в Палермо. Той не знам дали играе. Точно така играе даже. Петко Христов е централен защитник. А ако не мога да бим Палермо с Петко Христов отзаде, като домакини, нещо не е наред. Перони, Раваглия, лови. Има една... Не знам коя камера беше точно. Имаше една, която можеше да ползваме, но за сега ще ползваме тая Манчини. Сейнт Максимин ще е хубаво да се активизира малко и да направи нещо по крилото. Добре, хубаво. Карсдорп, браво. Пелегрини, подай му я. Санчес, Перони. Лоренцо Перони е 0-0 след полуподаване на Ренато Санчес. Много добра контратака по учебник. Направо я нарисувахме тази контратака. Тук се изплаче малко, че Карсдорп ще загуби това единоборство, но много добре. Насочваме се към победата с 1-0 за сега. За сега. Нека да не бързаме. Свилър към Карсдорп. Опитваме се явно да ги примамим, да ни пресират, но те въобще не се опитват. Въобще не опитват. Пелегрини, Мейтланд Найлс. Виждате колко време има на топката Мейтланд Найлс. Те са толкова пасивни, че не е истина. Ние сами ще си вкараме тук автогол. В момента ги чакаме. Обърни топката горе. Моля ти се. Санчес, добре. Второ подаване към Перони. Интересно беше това. Рома. Вау, Рома. А бяхме в втора дивизия на Украина. Сега сме в Италия. Серия А, Шампионска лига. Рома е един от най-големите клубове в Италия. Аз съм много голям фен на Тоти. Жалевски. Върни я, моля те. Добре, Пелегрин, центрея. Еми, да, и това става. Загубия от Петко Христов. И това става, да. Даже това беше по-добрата идея. Тук виждам гол. Добре, Свилър хваща топката. Радвам се, че все още може да го прави това. Ние не сме толкова зле спрямо със Соло. Само на 3 точки сме от тях и реално сме на 7 точки от Шампионската лига. Има още доста мачове до края на сезона. От нас зависи просто да го продължиме това. Някакси тази хубава форма, прямо този двубой напред, да играем по-добре. Да се борим най-вече, защото състава е малко стар. Ако забелязахте, имаме може би 7-8 футболиста, които са под 25-6 години. Всичко друго е над 26, което е добре, защото са опитни. Обаче пък и не е много добре, защото трябва да е балансирано. Трябва да има и млади и стари, не може да бъдат само някакви дъртаци. Аз не обичам да играя с възрастни футболисти, просто защото те си губят стойността с всеки изминал ден. И атрибутите им се намалят, вместо да се увеличават. Не ми харесва това, което се случва тук. Въобще даже... Мисля, че е време за смяна, но не съм сигурен каква точно да направя.
Така, мисля, че Санчес не беше готов за цял двубой, затова ще вкарам... Ако не се лъжа, този Бруно Ернандес може да играе там. Но не искам да рискувам и ще вкарам и Наби Кейта от тук, да видим дали мога да направя нещо там. А, точно така. Време е и за Тами Ебрахам. Не, че се представи зле моят момче, но нека да му дадем малко почивка. Да вкараме Тами Ебрахам, по-опитен, по-завършен футболист, един вид. Наби Кейта, майко мила. Време е, време е да си тръгват такива бонуси. Сен Максимен 2-0, тук има засада. Фал. Нека да видим. В Италия VAR е много, много интересно, когато го използват. О, дадаха го гола. Браво. 2-0. Кристанте прави 2-0 и си почти подпечатваме победата. Тя тъчове тук ме притесняват. 2-3 пъти се получава хайлайт от там. Добре, Свилър. Браво, бе. Содор. Надявам се да успеем да завършим в боя без да допуснем гол. Също би било много хубаво. Кристанте. Кастание. Пелегрини, Кейта. Ернандес. Добре. Пелегрини. Браво. Много хубава атака. Жалевски. Центрея. Там е Брахам, 3-0, по учебник, перфектно, просто съм много доволен. Браво, 3-0, класически, започваме с победа. Тук някаква димка хвърлиха феновете на Палермо. В Италия са луди феновете, фанатични са, това е хубаво, разбира се. И 55 000 ще ни гледат всеки матч. Представете си какво е да играеш пред 55 000, аз дори не мога да си го представя. Аз пред 1000 човека не съм играл, така че 55 000 би било нещо нереално. Ние започваме с победа. Много съм доволен. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. Искам да видите в състава на Палермо, кой е с най-нисък рейтинг. Чао и до скоро!